Здравейте, потребители на YouTube, аз съм CreeperBG, както ви обещах, че в миналия епизод казах, че в другите епизоди вече ще говоря. Ето говоря. И сега ще снимам малко така. Да кажете хай на YouTube. Така кажете хай на YouTube. Pro Train Breaking 3 съм, не ми е много силен. Имах повече полшинки. Ето тук. И тук имах повече полшинки. Тя ги вземе. Да кажете хай на YouTube. В къщата ми има много повече полшини. И много брони и всякакви работи имам. По-нататък ще направя една томболка. Другия епизод ще е томболата. И така. Да отидем на Home Base. И момент само. Така. Ето какво имам. Взема 4 голденки. Тук. Варп. Survival. И следно трябва да се обадя и след малко идем. Да. Снимам. И извинете за разговора с баща ми, но нямаше как да ме дигна. Все пак. Трябва да дигам. Така. След ми беше пълен, в смисъл, въобще не беше пипнат, само че в им дойде един хакер и с 2 хита с една брадичка. Ма той се въртеше, той беше кила ора. Какво ще? Какво е, ти бе? Какви ми скача, бе? Ох, леле. Как само ми скачат те миличките. И абонирайте за мен, ако ви харесвам. Както казах, други епизод ще е томболата. Ще ви кажа, нали, в други епизод ще ви кажа как да се запишете и каква ще е томболата. Не се безпокойте. Вече всеки ми е потрошен, вече не ми е много силен. Имам цял чест с полшинки, ама... Няма да се бия сега. Не мисля да се бия. И така. Ето ми го честа с полшинките. Тук имам някакви букуци. Тук са ми сетовете. Тук също се държи златните ябълки. Ето тук има много мечове, мечетове, абе, много работи. Така, Pro Train Breaking 3 съм. Тази база от Obsidian ми е ресната. Lab Survival for PvP. Искам PvP, ще имам добър сет. Мисля сега да направя нещо. Не съм сигурен. Къщо? Ето бих един пич, но за горе. Къща
взима тази кирка и сега тя кожа действа. Си направя с едно нещо. Скила на меча ми е 20. Както виждате, на кирката ми е 8. А на браничката ми е 10. Май беше. Ако потърна този гърд. Ах, не. Това ще така насам. Това ще го направя Aquarium Money Press. Добре. Това не знам какво ще ми бъде. Упс. Различно ще е да. Е така ще бъде. Честно казвам, тук нищо няма да правя, още така. Нищо няма да правя. Значи... Ей, тук че така. 1, 2, 3. Това става. Но... Yes. Моста. Ето виж как се направя. Ще ме чистя. Така ще ме чистя, това е базата. Общо време. О, тук целият народ тук бе. Трябва сега Алекс 22 е добре. Еми... Фрики, не беше. Ето вижте как бива. Общо казано, ще настане, ще тръгна някъде, защото както виждате тук, ще не може нищо. Искам да покажа невероятната дупка. Тъпейка дупка е това. Това ще сме били бе. Не е нормално, че сме забавяте. Еми явно този епизод няма да има много голямо PvP. Друг епизод ще е томбулката. И така. Така, тук оставям тия нещица. И нещо в печката? Не. Не знам, че скажем в това. Еми, ще отидем на Warp XP. Искам кача 300 на сенчата, един дълъг меч или дълга брадичка. Какво не връщайте, ето нищо нещо.
Скелет. Скелет, тежки народ, бре. Не може скелетите. Засъсно. Вот. Оп. Човек. Да. Дигнем тежка. Чужим много така тотално специален. Много сладки. Много са сладки. О май гад, скелет, искам го убия. Пусна ме гащи. Ох, сервера лагна. Няма се разбере така. Че такъв скелет има. Ох, леле. XP. Още малко до 300. Добре, XP. Вече съм 300, Sword Skills. Мина! Не, 23. Макс. Ми дигнахме 300. Така да фалим тези неща. Затиме до Home. Близко. Къде сме диамантите, бе? Няма. Къща. Всеки ден е венти от 8 часа. Днеска сме ден четвъртък, 9. Али 9 сме четвъртък. Днеска ще ме венти от 8 часа. Всеки ден няма. Къде? Че сме диамантите, бе. Страхова миньорствам, както виждам. Епа. Сега ще направя нещо глупаво. Golden Shop. Не помога. Епа. 83. Епа. Ще бил. Нека. Оф, то пак тука. Това ще разкараш, какво ще кажеш? Максим. Няма ме пусне да съм излез. Добре да си бил. Мъсъга ден имаше гледане. Кой пие, бе? То пие. Пий си.
Спешно ми трябва да има. Майс. Айде, тук. Ето това пирчева. Трябва взема малко трудома. Нали, оставаме 3 дема, какво става? Пак ще питам някой да има те дема. Сега хавка имаш ли трета? Ясно седно. Аз мисля, че има демо едно, нали? Добре. Ще ходим копа. Топъл аларт за важен, нали? Но ни са, бе. Не му излезем от тебе. Как е тира? Ден... Как важен лева, махни се, бе, да искам налети. Бегай! О, тук става битки. Yes, фанах! I'm breaking 3/4! Махни се, бе. I'm breaking 3/4, I'm breaking 3/4. Отивам. Взех почни. О, е. О, да. Breaking 3/4.
Фанах доста неща. Майко. Господи. Браво. Това нямаше место в инвентара. Гот. Обекин 3x4. Ой, брат четвърчици. Брат 4. Пак оставам полшане. Значи, този чест ще ме заправи четвърки. Не всяка си държати. Ето, най-накрая, нека плати 4. Ето браво на мене. Тя чисти с почнати тук, бе. Ларп Survival. Ендерменто май има хак и за натърчи. Па има хак, ама да, той си ден не за хак, не. Ще... Как само въря. Знам, той пи. Той спи. Не мисля с като. Само как го убия, се втурнах и за файта. Обаче. Не сме още вършим като хора. И други епизод вече ще е, нали, там луката. Аре мръдни, бе. Лево. Как ти сточи, бе? От 20 ръца гледай колко му взех. Боже. Ма той все пак е ранг. Мисля хора някъде. Много Survivor стават яки милета, но и на спаун стават яки милета. Селфи. Тук селфи. Добра работа. Днес ще пращаме смес админ, след пише, добре. Добре, хубаво ще става смес админ. Не мога да се махна от тук от тия, те ще ми последва. Смотка. Ето така. Ами. Аре. Абонирайте се и за оунера на сървъра. Суперминер. Това беше Суперминер BG, май беше. YouTube канал му ще е в описанието. Абонирайте се за него. Абонирайте се и за мен, ако ви харесам. И който прави яки интрота да ми пише. Да следе в скайпа в коментарите. Ендерман 01. Час хелпа. Охо, то ако изпия една стренчка, аз ако изпия една стренчка и взема един лек и му скоча в едната умира. Като гледам с един удар 4 сърца. Еми, това е хора за днес. Абонирайте се, лайквайте клипа.
начало да не пропуснем. Кажете ББ на YouTube. Кажете ББ на YouTube. ББ. Еми, чао хора и